Откраднаха ми колата, двама бяха с пистолети, тръгнаха натам. Каква е колата? Антара. Към застраховката има опции за GPS локализация. Отлично. Свържи се с колегите от Центъра за наблюдение и локализирайте. Колеги, търсим кола с номер. София Айтос 2825, Търговище, Разград. Ние в VIP Security имаме техническата възможност да проследяваме и да наблюдаваме посочени цели. В тази ситуация тече непрекъсната комуникация между органите на реда и мониторинг центъра. Именно мониторинг центъра е звеното, в което се извършва този вид дейност. Мамичката, това е капан. И от коя медия сте, извинявайте? Можем ли вече да се вземем към някаква професионална дейност? И ще го оправдаеме. То се заоблачи, бе. Ще вали, бе, Зарев. Ще вали, бе, Зарев. Че вали. Тръгнал е вече.